толкова ме е страх за това, което ще правя в момента. Ще се опитвам поне, нали, Сори, това е кълъпне. Ще се опитам поне да го направя това възможно най-кратко. За много години, първо на тези, които ме познават и нямам контактите, освен някой забравен месенджер акаунт или нещо подобно. Весели празници и така нататък, тъй като това ще го кача като го свърша. Така. Реално имах скрипт, нали, за това видео, което в момента слушате, нали, имах цял текст, върху който да се работи и, нали, да правя обработка, да слагам снимки и така нататък. Общо взето всичко, нали, да се правя на човека, който 100 на 100 разбира от това. То не е толкова трудно, нали, просто изтегляте едно приложение, наречено CapCut, слагате си изображения и други неща. Това ще го... Значи, да не ме е страх какво да го снимам. Чакайте само да съм сигурна какво... Да, то не се вижда. Окей. I'll just like really carefully gonna put this like... Така. Нали, сега съвсем не виждате какво има отдолу. Общо взето има толкова неща, за които трябва да се говори. Нали, аз лично трябва да говоря. И това ще го направя просто като едно от поредните ми аудиота, които ги използвам като дневник. Но в същото време и, нали, ще го споделя този път на хората. Нали. И ще кажа, очевидно, вместо гледайте ме, слушайте ме, нали, можете това да си го пуснете background noise, докато doom скролвате. Сигурна съм, че джензитата тук ще ме разберат отлично. Така. Нали, просто трябва да е видео, нали, т.е. YouTube е все пак, няма как. Нали, аз мога да снимам черен екран, но поне нещо да се вижда, за разлика от черния екран, който ми е един от кратките видеа, които се превърнаха, нали, в YouTube Shorts. Но, да. Така, това е, нали, напълно unskriптнато, т.е. както виждате, буквалния смисъл имам грешки, извинявам се за лошия ми роден език, но просто ме чуйте, нали, за нещата, които искам да кажа. Все пак ще си прочита част от текста, който все пак подготвих преди момент. На 19, иначе казвам преди 2 седмици. 2-3. Да. Наистина ли трябва да съм аз тази, която да говори, нали, за това, че образованието, нали, въобще образованието, образователната система, училищата и така нататък са, не бих казала под всяка критика, но все пак има неща, за които трябва да се говори, дали, и то от повече хора, just така. То със сигурност има, нали, хора, които да са го направили. Просто гугълнете, нали, или просто потърсете в YouTube, нали, Education System и ще ви излезе поне едно видео, нали, с идеята, че образователната система, да, е отвратителна и всичко останало. Именно защото точно негативните неща по една или по друга причина стават известни, но хей, ето ме тук. Това едва ли ще експлодира, това буквалния смисъл, просто ще го казвам на познати хора. Да.
Нали, да, има, но всичко е на английски. Затова съм тук. За да кажа поне някои от нещата на български. Няма да споделям нищо в описание, именно защото. Или всъщност ще споделя нещата в описанието. Нали, поне да мога да копи-пействам, нали, сега да не съм толкова огромния мързел, който съм в момента. Така. За какво ще говоря? Общо взето в следващите колкото минути стане, защото отново казвам, това хич не е подготвено по какъвто и да е начин. И нали, проблемът с образователната система. Мои съвети как да станете машини в тази машина и възможности като неща, които малко или много могат да ви помогнат финансово. Нещо, което добавям в момента, нали, просто защото, както казах, има много неща за говорене, именно другите неща, които са важни, освен образованието, които се случват в момента, и Gen Z, нали, генерация Z, трябва, или просто поколение Z, трябва да се погрижим за жалост за и продукти, които мисля, че ще създам по първоначалния въпрос, за който въобще съм създала този текст. Така, реално направих, нали, видео горе-долу в кавички, нали, по този въпрос, именно това, дето е с тъмнела, нали, с корицата е нарисувано училище с някакви 2-3 човечета или не помня колко, което е 25 минути дълго и главно говоря за времето и общо взето, нали, не е очакваното voice-over, нали, на картини, а обратното, т.е. картини на гласов запис. И в коментарите просто си казвах, нали, какви неща може да правя и така нататък. Но да. Откъде идва, нали, въобще тая система, която виждаме в момента? Тя идва от индустриалната ера и е създадена така, че децата да са извинявам се, подготвени, нали, за бъдещето, което е било тогава, а именно да работят в заводи, нали, прекрасни работи, които 100 на 100 не са били нископлатени. Общо взето там, нали, трябвало да работят в места, където ти казват кога имаш почивка да ядеш, кога имаш почивка да ходиш до тоалетна и така нататък, нали, през останалото време на машината, каквато и да е била тя. Следователно се създава и такава система, която, нали, съжалявам за, нали, гениалната ми идея да не съм достатъчно запозната по въпроса, нали, просто е тръгнала от някъде. Знам, че някои от вас ще тръгнат да говорят от Америка, но не смятам, че точно там, защото именно тук, че е имало там индустриална ера, да, но сега Америка съществува едва от 300 години. Просто не съм сигурна, нали, че точно от там е тръгнало всичко. Нали, отново направете си вие сами ресърча, не очаквайте 18 годишно да направи всичко, макар, нали, уж би трябвало да ми е това работата, но отново казвам, това видео не го правя за да стане известно и да ми докара пари, аз го правя просто за да го споделя с хората, нали, именно защото това е тема за разговор, но, нали, ако го казвам това в лице с някой, ще бъда прекъсвана и да, това е нещо просто, което искам да го говоря.
нали, свободно и така. Но както и да е, да продължим. Нали, идеята е, че учениците са, нали, в график, нали, т.е. часовете, нали, начинът, по който са подредени часовете, който е създаден от директори, нали, разбира се, въпросните учители по въпросната специалност, ако говорим за гимназиалните етапи и така нататък, в зависимост от когато са свободни и така, и кога не, нали, работното им време и така, което е доста някакси, нали, просто структурирането, нали, т.е. има структура, нали, мисли се. Не е като истински да ни изоставят ей така, нали, вие имате 8 часа, просто е така. Не, то е, имаме 8 часа, защото тогава имат време за нас, учителите. Нали, не си мислете, че всичко е срещу вас. В които трябва да стоим на чин, маса или в салон. Разбира се, нали, реално има и други места, просто тъй като не съм била в други гимназии, нали, не съм запозната. Добре, какви други часове, нали, на какви други места се седи. Общо взето идеята е, нали, стол или изправен, да го каже. За 5 до 7 на места, 8 часа, нали, това говоря горе-долу за тук в България. Нали, по света се стига и до 12 часа или 16. Без да говорят, без да вдигат ръка за нуждите на природата и да следват указания. Иначе казано, и отворете на еди си коя страница на учебника или погледнете еди си какво и сващате. Всеки от тук е имал някакъв опит. Така. Сега представете си, нали, че даден ученик е дете на собственик на успешен цветарски магазин и рано или късно ще трябва да работи в бранша, иначе казвам също да продава цветята. Идеята тук ми беше, нали, това е напълно случайен пример, който си измислих, нали, а именно, че реално, нали, от това, което аз съм виждала, малко или много част от работното им време, нали, но това са мои огледи, не съм, нали, напълно сигурна, било е. Тоест, това съм го виждала в рамките на 1-2 минути най-много. И общо взето те просто чакат за клиенти. И, нали, представете си, те са минали през 12 години в съвсем друга система, нали, на как работят нещата и просто едното от другото. Надявам се да ме разбирате какво исках да кажа тук. Нали, изискванията от професиите вече са, нали, различни. Тоест някои деца, това не мога да говоря, е нужно да се спомена факта, че училището не ни учи за това, нали, за това как да започнем бизнес изобщо. Училището не ни учи как да почнем бизнес. Тоест, макар, нали, отново като човек, който не е чак толкова добре запознат, просто искам да говоря за тези неща, окей? Дали има коментари за тая работа? Аз съм готова, нали, на хейт. Готова съм, нали, на критики и така нататък. В буквалния смисъл. Просто нещо, което искам да споделя. А именно, че училището не ни учи как да започнем бизнес, макар това би било много
голяма помощ, нали, на икономиката, но в същото време, нали, от общо приетата идея, че училището ни прави в работници, отколкото, нали, шефове, да го кажа по този начин. Така че хем има логика, хем няма. Не ги разбирам съвсем нещата. Но се надявам вие да разберете какво е предвид. Така. Нали, сега ще пробвам да не затварям това видео. Това е нещо като втора част. Аз просто... И така, втора част, дами и господа. Кармата на това, че бях мързал и други неща, изобщо идеята, че му правя това, нали, на подкаст. Малко се обади и по-рано се порязах без да искам. И реално щях, нали, да продължа това часове, при часове, ама очевидно, нали, така. Какво изискват, да го кажем, не само днешните професии, но говорим и изобщо днешния свят. Какво изисква, нали, какво се търси и така нататък. Чекайте само да проверя дали това не могат да го затворят. Да. Но аз пак искам да съм сигурна, че се чувам. Така. I don't know, не знам защо реших, че точно текстурата на портфейла ми ще е най-хубава, но, нали, изискват креативност, изискват, нали, интелигентност, т.е. говорим и емоционална, и това, което разбирате, а именно IQ. Изисква се това да можеш да си да не обработваш, да си шеф на времето си, т.е. да, нали, time management на английски, просто в момента не мога да се сетя за термина, съжалявам. Просто искам най-сетне да свърша с това видео. Изисква се, нали, именно отборна работа, това да можеш да работиш и с други хора и така нататък. И куп други неща, които може би сте забелязвали в тези работи, които са, нали, фриланс или нещо си, които са с гъвкаво време, нали, изисква се гъвкавост това, т.е. да можеш да се учиш през целия си живот, изисква се това да можеш да се адаптираш към нови работни места, така да го кажем, и въобще работно време и колеги и така нататък, примерно, не знам. И общо взето куп други термини, които ги питах от изкуствен интелект, не от училище, нали. Поне не от моето, нали. За част от нещата, които говоря тук, имам предвид, че поне при мен не ги виждам, нали. Сигурно се някъде ги почват хората да обучават, нали, в училищата си. Но при мен лично не го виждам и за това искам да говоря по този въпрос. Защото просто не виждам и други, които да са заинтересовани, че да тръгнат да говорят по въпроса или, нали. То в същото време ги разбирам именно защото... Сори за движението. Само да си тръпна. Да. В същото време ги разбирам именно защото това е, да, това е толкова познато, да, всеки си знае всичко, не си толкова специална, като говориш за този въпрос. Свършно, но все пак просто искам. Просто искам. Така. И да не говорим, че част от материала, който
се изучава в момента в училище, т.е. говоря примерно по български език и литература, доколкото съм виждала и по други предмети, материалът го има вече на видеа в YouTube. Безплатно. Като казвам, ще споделя канали и така нататък. Не знам каква точно е идеята им за това, дали за да се разпространи общо взето образованието, да има достъп хората до безплатно образование или защото разбират, че ученето в училище не е достатъчно, т.е. начина по който те обучават не е достатъчно добър или нещо друго, не знам. Но разбирате защо мисля, че това са възможни причини. Извинявам се за паузите, просто все пак ще чета част от стария си скрипт, от стария си текст. Оценки. Тези прекрасни цифри. Има много какво да се говори за тях. Със сигурност вие вътрешно имате тонове причини, защо да ги мразите и защо именно да сте прави да ги мразите. Но от личен опит и от лични знания върху проблема, общата идея е, че това не е правилният начин за оценяване. Именно защото, както казах, търсят се други неща, а и различни предмети ще изискват различно разбиране. Както в някои ще трябва да се вниква в текст, други трябва да се запомнят формули, трети трябва да се създава нещо ново. Критериите трябва да са различни от точки на тест и крайна сметка, цифрата, която е. Тоест, не трябва да са точно това, според мен. Поне, според мен. Моля, споделете в коментарите, ако имате и други идеи за как може да се оценява научения материал. Така. И накрая нещо, което вчера малко късно, няма да кажа в колко часа точно, което всъщност също време по-скоро днес сутринта го осъзнах. А именно нещата, които не се учат в училище. Или говоря, които всъщност са извън училище, но все пак. Медията. Добре, учат ни как да сме безопасност в интернет. Учат ни на това, че има възможност от това да ни обложат. Учат ни и на грамотност в интернет пространството, но бих искала примерно да ни учат и на как точно да проследяваме информацията, за коя е вярна, коя не е, как да наистина да имаме доверие на източниците на информация, как общо взето изобщо да разбираме тази информация. Бих искала да ни учат и на историята на различни политици. Именно защото, примерно, ти ставаш 12 клас, на 18 и следователно би трябвало да гласуваш. Защо казвам би трябвало? Просто защото
знам, че нали, не ви се вижда сякаш има надежда, но именно чрез своето бездействие ние хората подчертаваме възможността нали, тази надежда да изчезне напълно. Тоест трябва да се прави нещо по въпроса. Аз самата нали, почти не съм запозната с какво точно се случва, чисто политически. Когато мога да имам времето, нали, да избягам от системата, която съм, нали, а именно, не да избягам, а когато свърша с системата, която съм, а именно средното си образование, когато го завърша, ще отделя поне малко време, нали, да погледна и върху тези неща, именно защото трябва просто да съм поне запозната. Нали, може и да не гласувам, не знам. Но поне да съм запозната, просто защото нали, да, това бялото, както казах вчера, е част от кълъфа ми. Трябва да се говори в училищата именно за настоящите неща, като войни, не просто нали, в частна класа, не просто като нали, разговори, ако се познаеш малко повече с учителя и да се отваря като такива разговори и така нататък. Трябва да се говори, трябва да стават като част, трябва да бъде нали, някакси задължително, просто защото малко или много това е светът, в който живеем и трябва да сме запознати, нали, какво се случва. Не само тук в нашата родина, но и другите държави, именно защото това все пак са човешки животи. А тъй като сме източно православни, би трябвало да имаме емпатия. Тоест, empathy на английски, съжалявам, нали, не знам, той едва ли има дума, едва ли дадената дума, която току-що казах, нали, едва ли е преводът, но да. Симпатия просто. Човечност. Надежда. Идеята е тъй като просто не искам нали, да ви отнема твърде много от времето с гласа си и с тая тишина, която е в момента, защото не ми се пуска печка. Светът е шарен. Хем можеш да продължиш да работиш и да бъдеш в кутия, т.е. нали, учиш се в кутия, работиш в кутия, умираш в кутия. Можеш и да бъдеш нещо съвсем различно, да работиш където си искаш. Нали, възможностите в днешно време са безгранични и идеята, че има хора, които даже сами просто си създават нови възможности, като създават цели светове. Нали, чисто творчески. Дали чрез помощта на социални мрежи или нещо друго. Или ако искаш да имаш някакъв бизнес, идеите продължават просто да се появяват нови и нови. Това, което споменах по-рано, дали именно да си създадеш свят, т.е. ти можеш не просто да пишеш книга, да направиш цяла карта на даден свят, да създадеш героите, да създадеш
техните гласове, т.е. ти да си единствения, който да ги озвучава. Ти можеш да пишеш техни песни и така нататък. Тоест можеш да бъдеш няколко неща наведнъж, а не само едно. И чрез социалните медии, където по нормални причини повечето от младежите са там, чрез това ти можеш да станеш известен, нали, ако просто рекламираш себе си по правилният начин, нали, което също има нужда от учене. Всичко е до умения и знания. Тоест, всичко е до действие в същото време, защото ако само планирате и нали, го премисляте без да действате, то няма да се научите. Човек се учи като действа, като се опитва. Буквалният смисъл, нали, има реклама на някакво суно или сауно или саунд, не помня как точно се наричаше, приложение, което е пак изкуствен интелект, чрез който може да се създавате песни. За изкуствения интелект аз лично не мога да говоря, защото аз по този въпрос съм нещо като просто съществува и това е. Нали, не гледам да взимам някаква страна като о, да, това ще ни покори или о, не, всъщност няма да ни покори, това е просто инструмент. Не взимам страна, просто го ползвам. Именно защото е инструмент. И исках да го използвам в това видео, но нали, оказа се, че това да обработваш. Аз си мислих, че ще ми отнеме 2-3 часа да го направя, нали, с всичките снимки, които планирах и така нататък. Но не. Часове. Да станете машини в тази машина се изискват, не говоря като начални крачки, т.е. нали, начални крачки, а именно постоянство, spaced repetition, т.е. разпространено повторение, така си го превеждам аз, и active recall, активно припомняне. Постоянство, а именно нали, просто по-малко всеки ден. По-малко всеки ден. Дали ще са 20 минути, дали ще са 5, колкото нали, да си покажете на себе си, че можете да бъдете постоянни. Това е и в всички навици, за да поддържате навик, между другото, нали, съвет, който аз сама ще се опитам да ползвам тази година, а именно да го направите, нали, невъзможно малък. Ако ви е нещо свързано с фитнес, примерно просто една лице опора, или ако ви е свързано да четете, нали, на нещо свързано с четене, едно изречение. Идеята е просто да показвате на себе си, че можете да бъдете постоянни. Създаденото нещо, а и веднъж като почнете, чисто от личен опит, съм продължавала за повече от 20 минути. Създаденото нещо. Така. И сега ще го направя обаче малко в по-правилна подредба, а именно второто нещо, което ще кажа е за spaced repetition, нали, аз пък за active recall. Това означава, нали, активно припомняне. Има много версии, има много начини как да го направите. Дали с директно тест да си направите след определения урок, иначе казано самите домашни, дали е като нали, четете си плановете или там определения текст, затваряте източника, нали, който имате до текста,
опитвате се да напишете разбраната, незапомнената, разбраната информация. И това го повтаряте, нали, т.е. отваряте, докато, нали, не сте сигурни, че сте разбрали колкото се може повече от текста. И да, нали, аз не съм най-добрият пример за това, тъй като не съм го опитвала лично, поне според мен се усеща някакъв смисъл, защо да се прави. Така че пишете ми в коментарите, нали, и за spaced repetition, нали, разпространена репетиция, нали, повтаряне. Тук си правите картички, нали, с въпросни с определени въпроси от определения урок. Отзаде, нали, на картичката отговора. И примерно днеска за този урок, нали, си ги правите всички картички. След 3 дни отново, след седмица отново и така, нали, се повтаря, нали, с разстояния, които са именно, нали, времеви разстояния. И така. Вижте, тествайте каквото може да работи за вас. Нали. Идеята е първо разберете информацията, преди да я запомните. Защото в интерес на истината няма по-смислено нещо от това. Първо да се разберем дали ще използвате мозъчни карти, дали ще използвате планове, дали ще използвате домашните си, дали ще използвате изкуствен интелект, каквото и да правите, първо я разберете. И за някои това е достатъчно, нали, за да я запомнят. Така че пробвайте. Нали, при мен лично се получава, т.е. реално като че разочарованието, а именно, че ако говорим за те специфично, не съм учила от доста време като хората, но просто разбирам, нали, информацията от първия път и поне малко ми се запазва в главата и когато дойде време за теста, нали, правя каквото съм разбрала. Идеята е просто, че начинът на преподаване на материала в час е по такъв начин, че сякаш трябва по-скоро да го разбереш, нали, наизуст, да го запомниш наизуст. Да го назубриш, както се казва. Защото е, нали, някак си много бързо трябва да пишеш и, нали, и не всички планове са, както би казал един велик учен, а именно Алберт Айнщайн, нали, като съвета, именно обяснете си го като на 5 годишни, за да го разберете. Затова съществува учи се, защото именно на разбираем език. Някой... Не съм много добре запозната с етиката и с разбирането на това как да направиш въпросна информация интересна. Когато просто част от нещата, които учим, просто
трябва да ги знае. Нали, не е до това дали ни е интересно или не. Това просто си е чисто до култура и култура. Тоест как да те накарат да ти е интересно нещо, което трябва просто да го знаеш от обща култура. Пишете ми в коментарите. Не знам какво толкова да кажа още. Да говорим като възможности за работа. В следващата част, иначе казвам третата, защото сега имам да отворя лаптопа си и да ги гледам от него. Да. И така последната част, а именно третата, именно просто последните неща. Нали, възможности, които не ви трябва више. Какво общо дето искам да кажа с цялото това видео е, нали, с този целият подкаст, е идеята, че не стига, че самата образователна система, нали, говорим основна и средна, не за ръкопляскане, никакъв случай, но да не говорим и за идеята, че не ти е нужно висше, за да си успешен човек. Между другото, трябва и да се почне да се размишлява, нали, хората да почнат да разбират от по-млади, че това да си успешен не означава веднагически да следваш каквото другите искат от теб. Това да си успешен може да означава, нали, да следваш това, което ти сам искаш за себе си. Дали ще да е именно да напишеш книга или да постигнеш нещо с тялото си като някакво упражнение. Тоест, това да си успешен може да означава просто, нали, да постигнеш своя цел. И така. Та, възможни, нали, професии, които не са ти нужни висши дипломи или каквото се взимаше. В момента просто не разберете. Това ще го кача сигурно в 1:30, дали спи ми се. Така, графичен дизайн със самостоятелно обучение или курс. Макар аз лично да го уча това, нали, т.е. харесваме, че в някои училища се обучават, нали, такива професии, такива неща, нали, които са съвремени. Фотограф, уча и това. Видеомонтажист, нали, от време на време имаме подобни леки уроци по въпроса. Нали, това са пак неща, които са със самостоятелно обучение, собствена практика или портфолио, т.е. да покажете на хората, които искате, нали, да ви наемат, трябва да покажете просто какво сте правили. За видеомонтажи с знания по софтуер, нали, и разбира се и портфолио, очевидно. И да го кажем, по-горно ниво е, нали, да създавате вие видеята на някой, който иска да качва в социалните медии. Нали, примерно искате да нали, на някой, който му трябват реклами, вие да му правите тези реклами чрез своите инструменти и знания, които имате, и да покажете като портфолио видеята, които, нали, ваши видеа, които са станали известни. Художник на свободна практика, нали, илюстрация, живопис, скулптура, дигиталното пространство, което е някакси вече по
не мога да кажа, не мога да се сетя специфично за думата, но общо взето по-достъпно, достъпно в днешни дни, нали, горе-долу ти трябва само телефон, защото част от приложенията, нали, има приложения, които може да правиш илюстрация през телефона си. И примерно това да го продадеш като продукт. Стига да намериш, нали, аудитория, която да го иска. Отново казвам, нали, това са пак неща, които са отделна тема, като за, нали, учене. Как именно да промотираш дадения си продукт или услуга. Но като цяло, писател или копирайтър? Копирайтър. Нали, за блогове, за уебсайтове и социални медии. Нали, писател можете да си напишете книга, която да е като в електронно съдържание, нали, т.е. да има само онлайн, нали, и по едно време, като сте събрали достатъчно много пари, нали, да я направите и в физически вариант. Примерно, музикант или диджей, отново казвам, чрез софтуерите, които се появяват на пазара, това също е възможно, нали, да станете, нали, да създавате музика. Инструктор по танци или фитнес. Отново, една дума, YouTube. Нали, програмист, има курсове, колкото искате, стигат да научите английски език. Уеб разработчик, отново. Колкото искате, нали, неща. Дигитален маркетолог, нещата, които говориха именно как, нали, да се чрез социалните медии, как да и рекламни кампании, как да промотирате даден продукт или услуга. UX, UI дизайнер, това е user, нали, ID, т.е. как ще изглежда на човекът, който използва дадената програма, нали, къде ще бъдат иконите, по какъв начин ще са подредени, или как ще изглежда дадения сайт и така нататък. Менеджер на съдържание, т.е. кога ще се качва нещо, примерно, или това не го разбирам, но пак, нали, занаяти и ръчен труд, т.е. неща, които малко ще са по-познати, и които, нали, неща за без висше. Електротехник, водопроводчик, механик, дърводелец, стилист или фризьор, готвач или сладкар, техник по поддръжка на електроника или компютри. За част от тези неща, нали, обучение, YouTube е библиотека от видеа. Точка. Курсове съществуват в различни това вече е снимано в деня, в който е качено, а именно 28 януари, аз пък февруари. Мисля за бъдещето. Общо взето това, което искам да кажа с предишните 4 аудиота е: университетът е главно за допълнителни знания, нали, за професията, която искате да имате. Ако не искате да имате висше, просто ви трябват умения, които хората, нали, случайно от доброта или от необходимост за пари, т.е. и двата смисъл и по двете причини, нали, просто се очаква, нали, да има някакво съдържание по въпроса в интернета, или заради пари, или от доброта са споделили своите знания и следователно има курсове по всичко, което, нали, го няма като университетско обучение. И, нали, случайно има и тонове хора, които са си споделяли бележките и, нали, това, което са писали по време на уроците си по медицина и така нататък.
просто са на английски, или нали, сайтът, или просто не съм запозната с сайтове, които са нали, на българи специфично. Общо взето, да, нали, и в същото време, нали, доколкото съм видяла в едно видео нали, на един човек, който главният му живот е и главното му съдържание е свързано с това да си правиш тетрадки нали, за всевъзможни неща. Доколкото съм разбрала от него, човек може да си направи свой собствен курс нали, за неща, които са в университет. Да не говорим и, че нали, Харвард, Станфорд и други такива известни университети споделят нали, именно уроците си в YouTube нали, напълно безплатно. И така нататък. Казах, краката ми ме сърпят. Така, както и да. И идеята е просто, че трябва просто да почнете. Нали, това е най-голямата стъпка и нещо, което най-много ще ви помогне. Просто почнете. Нали, разбира се, първо направете си нали, размишляйте върху това какво точно бихте искали от себе си. Нали, не мислете твърде много за очакванията от другите хора, не мислете твърде много за системата, в която сте и така нататък и всичко. Мислете сами за себе си и разберете какво бихте искали сами от себе си. Извинявам се за тавтологията. Хората са способни. Идеята е, хората са способни на всичко. Леонардо да Винчи, Алберт Айнщайн, Илон Мъск, Марк Зукърбърг и тонове други нали, известни личности, за които в момента, за жалост и за мой срам, не се сещам нали, за имената им, са човешки същества, не са кой знае колко различни от вас. И самите учени също са доказали, че има нали, прекрасна възможност човек да си увеличи степента на интелигентност. IQ, както се нарича. Всичко е възможно. Просто даже в днешно време повече и повече възможности се дават като цяло. Всичко е до действие. Нали, не думите на другите хора, не техните очаквания, не твоите собствени очаквания от теб казват какъв си, а твоите действия. Нали, едно е, както се казва, едно е да го кажеш, друго е да го направиш. И баба знае да говори. Така че просто действайте. И не се отказвайте. Нали, може да спрете за почивка и нали, да размислите върху целите си и така нататък и да сте напълно сигурни, че пътя, по който сте поели е правилният, но просто не се отказвайте. Може нали, да се промени и да започнете нещо на ново. Нали, в същото време понякога е хубаво да се откажете. Именно това и се опитвам да ви кажа. Именно откажете се от системата, в която сме всички. А именно раждане, ясла, детска градина, училище, работа наклонена черта, университет, работа, семейство, пенсия, пенсиониране, нали, дълги години до някаква степен на самотност. Не знам колко голям процент е, но просто малко или много сякаш ми е вложено в моята глава, че процентът нали, на самотни баби и дядовци е или голям, или половината. И следователно след това смърт.
искам това да ви кажа, че има и друг начин за тези неща. Друг подход, по който може да го измислите вие самите. Реално, както казах и предишно аудио, защото това направо е просто аудио, снимам кълфът или портфейла си като цяло. Реално, нали, за да спечелите в тази машина има предостатъчно начини, нали, стига да знаете английски и да сте прекарали горе-долу 5 години в YouTube, нали, именно за да гледате такива в кавички продуктивни видеа, които 100 на 100 ви правят самите вас продуктивни, а вие в същото време и не действате според нещата, които се говорят в тях. Плюс това наистина малко е странно, т.е. как очакват тези ютубъри, нали, от нас, хората, които ги гледаме, нали, животите ни да са толкова перфектни, колкото и техните, нали, тези хора, които говорят за това, нали, за промяна на живота, за някакви си навици и така нататък, на тях животите вече са им наред. Вече са им, нали, в крак, вече са в час, вече знаят какво трябва да правят и така нататък. Някакво си ние изобщо ги гледаме именно защото нашия живот е... Сами можете да кажете каквато и да е дума. И така, окей, именно за това е и живота. Сами да си го измислим, независимо каква философия следвате или вярвате. Да. Сами си създаваме живота. Плюс-минус Бог, защото все пак съм християнка. Или поне се опитвам да бъда. И така. Желая ви гласът ми да ви е бил приятен. Надявам се това черно да ви е харесвало. Кажете ми, ако искате, нали, още едно видео, което има възможност, нали, да го направя тази година. А именно за това как да бъдете именно, нали, машини в тази машина, което надявам се да бъде по-кратко от това и да не бъде просто кълъфът на аз пък портфейлът ми. И ще се видим по пътя ви.